Ние сега в Министерство на правосъдието работим също, изследвайки много внимателно от случилото се от последните дни и седмици след 1 май. Така че аз мога само да поздравя Мария Габриел за този, за това изявление, но ще трябва повече подробности. Работите в смисъл, че проверявате има ли основания за задвижване отново на тази процедура? Ли? Ми вижте, това, което се случи в последните дни е, че заместник главния прокурор изрази недвусмислено твърдение, че главният прокурор се намесва нерегламентирано в разследване, което го касае пряко. Струва ми се, че това е много сериозно действие и Висшия съдебен съвет ще трябва да се произнесе по него. Министерството на правосъдието естествено няма да стои безучастно в това. Висшия съдебен съвет вече е сезиран от самия господин Сарафов по отношение на исканата оставка на господин Тодоров. Така че да, на дневен ред са всички тези въпроси и те трябва да бъдат решавани. Въпросът е вие какво ще направите като институция, която има правомощия да задвижи тази процедура? Ние обмисляме всички варианти на действие, няма да стоим безучастни и още другата седмица ще ви информираме с това, което ще направим.